Може представите каква ситуация. Вярвате Аз се слег с народа и той се слег с мене. Вярвате ли? Ето това е политиката, да се слеж с народа, а не с разни фракции там, много богаташи, не знам какви и проче и проче. С народа! Нищо друго няма спасение. А вярвате ли на това? Вярвам.